Добър вечер, уважаеми зрители на Национална телевизия СКАТ. В края на тази политическа седмица, петък, 22 ноември 2013 година, мога спокойно да кажа, спокойно за правителството, то оцеля и тази седмица. Не, че беше сериозно застрашено, но регистрираме пореден успех на кабинета на Пламен Орешарски. И, за съжаление, пореден неуспех на протестиращите. Знаете, в средата на тази седмица, в един ден в София имаше 4 протеста и всеки бе срещу всеки. Протестиращите от КНСБ бяха срещу протестиращите пред парламента, тъй като протестиращите пред парламента, спомняте си, отхвърляха социалните искания на КНСБ, а пък КНСБ отхвърляше исканията на протестиращите младежи, студенти и прочие за сваляне на кабинета на Пламен Орешарски. Таксиметровите шофьори, както винаги, протестираха само и единствено за своите искания, справедливи искания, но не общо национални. И разбира се, да не забравяме протеста или имитация на протест, по-точно на господин Бареков пред президентството. Видяхте през вчерашния ден невероятно интересните анкети видя на Мария Цветкова, кои участват в тези, не казвам платени, но си го мисля, протести. Но днес е много интересен ден. За първи път, за втори път, може би, бившият вътрешен министър Цветан Цветанов се озова на разпит националното следствие. Да видим, благодарение на камерата на БГНС, какво заяви господин Цветанов след излизане от разпита. Добро утро. Добро утро. Знаете, че имах призовка днес за повдигане на обвинение и смятам, че е по-добре да отговори адвокат Менко Менков. Аз вече допълнително, ако има някакви странични въпроси, ще ви отговоря. Как приемате обвинението? Вече почваш да свикваш. Логиката на събитията сочи, че всички обвинения до момента, изключая първото, които са повдигнати на господин Цветанов, второто и третото, не произхождат от досъдебни производства, които са образувани срещу него, а произхождат от досъдебното производство, което е образувано срещу господин Станимир Флоров. Тоест разследва се съвсем друга материя, съвсем други казуси, но от тук оттам се вадят материали, отделят се и се подигат обвинения на господин Цветанов, защото той е човека, срещу когото трябва да се упражни тази репресия. Това е тенденциозно и именно от тази гледна точка съвместно с моя приятел, колега, депутат от Бундестага, германския адвокат доктор Ханс Петер Рул, ние днес завеждаме дело в Съда по правата на човека в Страсбург за това, че има тежко нарушение на член 6, параграф 2 от Конвенцията за защита правата на човека. Нарушена е презумпцията за невиновност на господин Цветан Цветанов, тъй като още в предизборната кампания по анонимен сигнал е образувано досъдебно производство и прокуратурата официално обвинява господин Цветанов, преди да му е повдигнато обвинение и преди да са приключили изборите, че е извършил незаконно подслушване. До настоящия момент вие знаете, че такова обвинение той няма повдигнато, но всички официални изявления на прокуратурата са свързани именно с това, че той е извършил такова престъпление. Съгласно практиката на Съда в Страсбург и Европейската конвенция, прокуратурата следва да се въздържа от подобни твърдения. Достатъчно. Това е квинтесенцията на случилото се днес. Знаете ли кога България ще стане демократична и нормална държава? Когато такива хора, като министри на вътрешните работи, застанат пред прокуратурата, отидат в съда, когато са на власт. Тогава мога да кажа, че имаме реално действаща прокуратура, честни следователи, честни прокурори. Много е лесно да започваш прокурорско дирене, когато един човек е паднал от власт. Това говори, че става дума за политическо отмъщение. Най-малко аз мога да бъда адвокат на Цветан Цветанов, но вижте съседна Румъния, с която доскоро се сравнявахме с едно съжаление към нашата северна съседка. Там отиват бивши министри, дори за малко един президент в затвора, дори когато още са на власт, уважаеми зрители. Така че да очакваме, ако сега управляващите влязат в затвора или в следствието, наистина сме демократична държава. Вижте сега, като израз на уважение към България и по-точно уважение към проблемите на България, кой гостува днес в България? По покана на вътрешният министър господин Йовчев, днес на посещение, заедно с Кристалина Георгиева, е върховният комисар за бежанците към Организацията на Обединените нации Виторио Антонио Гутериш. Имаше съвместна пресконференция в Министерския съвет. Най-важното от нея е следното. Сериозна, изключителна загриженост на ООН с проблема за бежанците в България. Става дума за една човешка драма, към която ние трябва да бъдем съпричастни.
Само че не разбрах по време на това посещение, в нито един момент не беше казано ООН ще ни подпомогне ли финансово. Следващата седмица, знаете, очакваме рамките на финансовата помощ, казано на дипломатически език, която ще ни отпусне Европейския съюз. За колко милиона става дума и дали ще бъдат достатъчни, това не е ясно. Но пак подчертавам, ООН и дума не обелва за фондовете от тази организация, че нещо ще потече към нас по този въпрос. Пламен Орешарски и след него Антонио Гутериш. Най-актуалният за нашата страна въпрос в момента бежанската вълна и подходите за справянето с нея. Аз запознах Върховния комисар с действията, които предприемаме от лятото на тази година. Очертах трудностите, пред които сме изправени, но и решимостта ни да решаваме стъпка по стъпка тези затруднения, така че действително да осигурим една благонадежна защита на сирийските граждани, които търсят закрила. В същото време подчертах, че сме засилили контрола върху всички други Нека да увеличим малко нивото на звука, за да не допуснем безконтролно проникване на територията на нашата страна на хора, част от които и са съмнителни мотиви. Благодарих, разбира се, за подкрепата, на която се радваме до този момент. С удовлетворение мога да отбележа, че Върховният комисар се отзова и на нашата покана, и на нашето искане да продължи тази подкрепа, най-вече в технически план. Имаме нужда от това нещо. Обсъдихме на срещата, присъстваше и комисаря Кристалина Георгиева. Тя също даде положителна оценка на действията, които са предприяти до този момент, както по изграждане на системата за управление на бежанския поток, така и по видимите подобрения в материалната база на повечето бежански центрове. Увери ни, че финансовата подкрепа от общността предстои да бъде отпусната следващата седмица. Да. Така че разчитаме и ще продължим да разчитаме както на европейската солидарност, така и на подкрепата на Върховния комисариат за бежанците. Even if UNHCR within the European Union normally has no operational activities, we limit ourselves to the exercise of our mandate in the supervision of the implementation of the 51 Convention. We have decided to develop a program of cooperation with the Bulgarian government in order to support Bulgaria in its efforts to provide adequate protection and assistance to the Syrian refugees that are now coming in meaningful numbers to the country. Based on that, a technical team will come next week and we envisage 3 areas of cooperation. Достатъчно, както разбирате, следващата седмица наистина този екип ще дойде, както каза и господин Пламен Орешарски. Говори се за солидарност. Разбира се, солидарността трябва да бъде с бежанците, но и с приемащата държава. А сега, уважаеми зрители, вижте господин Сергей Станишев. Днес какво изявление направи? Изявление, което ме кара да мисля, че управляващите продължават да вярват в своята недосегаемост. И може би имат право, тъй като, както казах в началото, всеки протестира за себе си. Няма социална солидарност в България. Ето визията на Станишев за бекграунда на протестиращите. Да чуем. Разходите на централата на БСП, на Националния съвет, в рамките на няколко десетки хиляди лева. Те са публични за сцена, за медийно отразяване до някъде. Чуйте. Защото пуснахме 2 платени репортажа, за да се види от хората това нещо. Това са разходите на Националния съвет на БСП. Още преди седмици или 2 информирах, че разходите за транспорт са на нашите местни структури.
които имат собствен бюджет. Както знаете, ние немалка част от субсидиите на Националния съвет на БСП прехвърляме към местните структури, защото имаме такива в цялата страна. Така че този разчет при нас не е правен. Интересно е обаче другото. Когато правите разчети, например, платените автобуси на спонтанно протестиращите, които щурмуваха парламента, кой ги плаща? Защото разходите на партиите, в това число на БСП, подлежат на много строг контрол от страна на Сметната палата. Те са публични, качени са на сайт, прави се проверка ежегодна. А разходите на тези парапартийни формирования и сенчести формирования никой не ги контролира. Направете журналистическо разследване. Може ли? Да, всички знаете, официално, неофициално, почти е сигурно, че митинга на БСП и ДПС струва около 1 милион лева, а митингът на ГЕРБ в Пловдив около 500 хиляди лева. Много ви моля, отговорете с СМС на този актуален въпрос в края на тази бурна политическа седмица. Дали беше буря в чаша вода, дали беше наистина поредна седмица на протести. Смятате ли, уважаеми зрители, ще оцелее ли правителството на Пламен Орешарски до евроизборите през месец май следващата година, 2014 година, 2014 година? Ще оцелее ли кабинета, тъй като ако съдим по началото, развитието и края на тази седмица, правителството има всички шансове да оцелее. Пак казвам, забележете колко много протести се случиха през тази седмица и колко малко връзки имаше между тях. Колко малко социална солидарност бе демонстрирана от всички протестиращи. Затова се питам, няма ли основание да сме разтревожени за тази гражданска енергия, която се разпилява в толкова много посоки и не може да се влее в една река, която да помете всяко правителство, което, разбира се, не си върши работа? Да или не, отговорете на този въпрос. Тази вечер гост в нашото студио е госпожа Поли Карастоянова, заместник-председател на ГОР. Добре дошли в нашото студио, госпожо Карастоянова. Добър вечер, господин Енчев, и на нашите зрители. Отива си много интересна седмица, макар че на мен ми се струва, че е като дежавю, вече видяно, преживяно, едно и също е. Така ли ще бъде до евроизборите до година и наистина ли са прави тези, които са категорични, че предсрочни парламентарни избори ще има? Нямате ли чувството, че гражданското общество само симулира активност, но няма масовост? Струва ми се, че за да се даде оценка на един протест, на едно недоволство, на първо място е размера, броя, хората. Така е. Аз бих приела за правилна тезата, че това, което се случва, е по-скоро нормално, защото показва различна степен на недоволство или несъгласие с определено състояние на нещата в различни слоеве на обществото. И тази седмица, 20 ноември, беше един много показателен ден, в който 4 протеста в София изразяваха 4 различни истини за своята мотивация, причина да протестират. Този ден, според мен, даде и възможност да направим сравнение или да приемем за неуместно всяко сравнение с 90-те години или с 97-ма година, защото революция в българското общество няма как да се случи. Няма такава необходимост, няма и такива предпоставки. Имаме съсловно общество, което е нормално 24 години след големите политически промени. И ако все пак към 2007 година, която ние забравяме, а тя е много важна, българското общество и всички ние бяхме обединени около каузата за присъединяването ни към Европейският съюз, след тази 2007 година постепенно тази кауза или тази голяма обществена енергия започна да губи своята концентрация. И днес виждаме, че след управлението на ГЕРБ, в което всъщност всички по един или друг начин намираха себе си в ненормално положение, от гледна точка на това да не са в състояние да изразят несъгласието си. Вярвам, вие ще се съгласите с мен, че ако 3 години и половина в едно общество гражданско няма сериозни признаци на несъгласие, няма сериозни знаци за определена несправедливост, нещо не е наред. В този смисъл бих казала, че приемам за също така една прекомерна доза експониране или прекален патос, това летоброене в медиите на 160 и не знам си кой ден на протести и на съответно 160 и не знам си кой ден, в който правителството е оцеляло. Това е нелеп тип нагласа да прекараме поредния ден.
Това, което е важно да си кажем, е, че в българското общество в момента липсва една обща визия за кауза, която е в състояние да обедини всички. Но това не е чак толкова лошо. Тоест, правилно е, може би, да съсредоточим своето желание за промяна, своята енергия в множество по-малко важни като цяло за обществото, но изключително важни за определени съсловия или браншове каузи. Защото аз вярвам, че ако ние зададем въпроса, и то е един, коя е тази голяма цел за България, ще получиме безкрайно много отговори. Да, всъщност това е голям въпрос. Коя е голямата цел за българското общество? Да свали това правителство, поредното правителство, или пък да подмени целият политически елит, което на този етап ми се струва напълно невъзможно, или пък да накаже корумпираните. А не трябва ли каузата да бъде добруването на народа в най-общ план, да се обединим около една, да речем, каузата за бежанците, и всички да смятаме и да се борим за това да получим повече финансови средства, дали от Европейския съюз, дали от Обединените нации, без разлика на дясно, ляво, без идеологии, без предразсъдъци. Всъщност, в проблема с бежанците, забележете, лявото и дясното много отчетливо се различават. Десницата или мълчи, или подкрепя действията на правителството с действие или бездействие. Левицата смята, че това е най-доброто, което може да се направи. Аз пък се питам, не е ли критерий за успешна политика това колко пари сме получили за бежанците от Европейския съюз и от други международни организации? Единственият критерий е дали правителството се справя с кризата, а не техническата помощ, която ще имаме, не окаже Котериш, или пък солидарността. Ето да речем една Чехия или Словакия, ако не греша, даде 1 милион евро помощ за България. Много скромна сума, разбира се, за необходимостта, но всъщност парите не са ли единствения критерий, за да кажем, че успешно работи това правителство? Става дума за помощите за бежанците. Няма никакво съмнение. И ако ние трябва да търсим някакво съгласие, някакво доближаване на нашите разбирания за това какво е добро и какво е лошо и какво си заслужава, аз мисля, че то е много ясно изразено в един съществен критерий за нашия живот. Качеството на нашия живот. Всеки един от нас може да има по-високи или различни критерии за това какво е качествен начин на живот. Но мисля, че ако в различните сфери на дейност и в различните нагласи на обществото търсим повече качество, тогава вече всички инвестиции, всички усилия в пътя да стигнем до по-високо качество на живот ще бъдат оправдани. Обаче това е много общо казано качество на живот. Общо казано ще ви кажа защо. Искате ли да видите след малко една анкета, която направи Александрина Димитрова тези дни с протестиращите? Това е този бунтовен ден, сряда, в който тези 4 протеста се събраха, но се разминаха тотално, за да видите нивото на мислене на различните социални групи. Струва ми се, че тази анкета, която ще видим сега на жълтите павета, дава основание за голям песимизъм. Но нека да видим анкетата на Александрина Димитрова и да продължим разговора защо управляващите няма да имат скоро проблеми и защо протестиращите могат да продължат и по този начин, без никакъв шанс за реален, дори бих казал, минимален успех. Видео на жълтите павета последните 2 дни. Протест явно. Тъпи селендури. Да, какво са тук? А ти знаеш ли? Гледам им сира, е това. А защо мислиш, че са тъпи селендури? Защото басон чепуята не знаят за какво са тук. А ти харесваш ли живота в България? Горе-долу да, мен си ме радва, що не. Кое ти харесва? Всичко. Кое всичко? Кефи си ме, какво? Може би ти харесва, че баща ти не е в България? Да. Кой бе? Що не? Той си е в чужбина, бачка си, аз си харча парите в България и готово. С колко джобни разполагаш на ден? Зависи. Различно. Колко часа? 20-30. 20-30 лева на ден. Кой ти ги дава тези пари? Нашите. Няма си ги давам сам. Добре, тези хора имат конкретни искания. Те искат по-високи заплати, защото много от тях получават по 300-400 лева. Кой как се уреди? В кой клас си ти? 12-ти. 12-ти клас. На 18 ли си? Да. Тази година завършваш. Да. Какво ще правиш от тук нататък? Отивам в чужбина, какво правя? Защо? Защото там е много по-платено. Платено? Да. Тоест, значи ти ще избягаш от България, защото не ти харесва тук. Не, просто там е по-добре. Живота смисъл такъв. А къде учиш? Не е там. Къде е там? Не съм от София. Пътно-строителна техника. Ясно, добре.
Благодаря ти. А ти защо си тук? Аз ли? Тук съм, защото ги подкрепям по един или друг начин. Колко години си? 18. Как се казваш? Камен. Кой? Петров. Добре, благодаря ти. Ти ще ни кажеш ли как се казваш? Ще ни кажеш ли как се казваш? Да, Григор. Григор кой? Иванов. Добре, благодаря ти. Гледам, че сте донесли и плакатче. Да. Ела да те питаме нещо. Ела да те питаме нещо. Тук пише. Какво пише тук? Какво пише? Искаме работеща икономика. Говори, бе, глухо! Кажи ми колко пари разполагаш ти на ден? 4-5. Кой ти ги дава тези пари? Баща ми и майка ми. Няма кой друг. Поне за момента. На теб как ти се струва живота в България? Тежък и отчаиващ. Понякога, като ги гледам тия протести и си седя и се замисля и идва ми да плача. Колкото и... Както и да звучи, просто ме отчаива ситуацията. Аз навърших 18 април месец и от тогава не мога да си намеря работа. Търсих почасово и така нататък, обаче не мога. Ти си ученик, нали? Да. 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 Искаш почасова работа. Ами, за момента съм способен да работя и нощни смени и така нататък, просто за да помагам на себе си и на родителите си. Да. А какво мислиш за тези хора, които днес са дошли да протестират? Те са дошли от цяла България. Той моят приятел малко няма да се изразявам така, нали? Обаче, щом се прецени, че това е правилно, значи е правилно. Всеки има право на мнение. Твой приятел разполага с 20-30 лева на ден, ти разполагаш 4-5. Да, само дето на приятела ми баща му не се прибира в България, може би от 3 години. А пък аз искам да сме си на едно място с нашите. Добре, много ти благодаря. Аз съм много. Чао. Вие какво гледате? Протеста. За какво е този протест? Ами за по-високи заплати и по-висок доход на живот. А на вас как ви се струва ситуацията в България и протестите? И аз се радвам, че има такива хора, които защитават доходите и нещата на България. А повечето от тях получават по 300-400 лева на месец. Вие с колко пари разполагате на месец? Ами аз не работя. Аз въобще не съм работил от 2008 година. Защо? Ами защото викат, че няма работа или ако работиш, няма ти платят. А откъде вземате пари? Ами работя частно. Значи все пак работите? Да. Какво частно? Еми чиста мазета, такива работи. Значи все пак изкарвате някакви пари? Ми изкарвам, да, ама не ли си да си осигурен, да ти плащат осигуровки, такива работи, защото не дай Боже, ако се разболееш и паднеш болен, никой няма ти обърне внимание. Защото нямаш първо здравни осигуровки и никой не ти обръща внимание, трябва да плащаш. А ходите ли да протестирате? Ходя, да. Кога ходите? Ами ходих на 11-ти ходих. С студентите. Аз, макар че съм от ромското общество, обаче уважавам хората, които излизат и които искат да променят някои работи в държавата. Защото не може 23 години от прехода да сме се така бедни и да няма работа, всеки ден ни лъже, идват, крадат, правят и бягат. А вие какво образование имате? Средно образование. До 11-ти клас? 12. До 12-ти клас. Какво училище? Ами завършил съм климатици хладилна техника. И не можете да си намерите работа. Какво мислите за този протест на КНСБ? Не мога да ви кажа, не. Хората протестират за по-високи заплати. Да, съгласен съм. С това съм съгласен, обаче колко протести имаме вече да му се не види? Много протести. Тъй, че не знаем кой за какво протестира. А каква е ситуацията в България според вас в момента? Дали ви харесва икономическата обстановка? Не ми харесва. Управление? Управлението, да. Управлението ми харесва. Това до тук не докарахме. До тук. Защо така? Моля? Защо мислите така? Еми защо? Това е комунизъм. Това е комунизма до тук не докара. 300-400 лева доход, 200 лева пенсия. Това е комунизма. Вие колко пенсия получавате? 200 лева. Стигат ли? Това не ми се случало. Естествено, че не ми стигат. Как поне 500 лева трябва човек да може да преживява. От какво се лишавате най-много? От всичко. Кърпиш. С 200 лева се кърпи.
Страх. От храна лишава? Храна не се лишавам, защото ние старите по-малко ядеме, но... Ама от отопление, примерно? Отопление се отоплявам на дърва. А дрехи от кога не сте си купували? Не помня от кога. Или ако купувам във втора употреба. Страшно. Какво искате да кажете днес на управляващите? Какво да си кажа? Какво ми стана? Да си върват. България ще започне да се оправя, когато последният комунист напусне парламент. Сега, на мен ми прави впечатление, тук различните социални профили бяха показани сравнително много добре. Първо, ученици, които носят плакат "Искаме работеща икономика", очевидно са платени, това няма никакво съмнение. Това от протеста на новия спасител на България. Второ, ученици не могат да участват не би трябвало да участват в протестите. На този последният зрител с цялото уважение към неговата тежка съдба, на него пък му виновен комунизма, макар че не управляват хора, които провеждат дива капиталистическа политика. Струва ми се, че най-добро впечатление, разбира се, ми направи този български ром, който е толкова добре образован и толкова лошо живее. Но общото впечатление е потискащо от тази анкета. Няма съмнение, че е потискащо, господин Енчев, но общото впечатление от тази анкета е и друго. Не е въпрос да търсим революционен, протестиращ или какъвто и да е друг устрем. Конкретни проблеми трябва да се решават. И ако вие малко по-рано в експозето си коментирахте потенциалната оставка или предсрочните избори, знаете ли, мисля, че изобщо не е нужно да търсим решение чрез избори и чрез оставка на това правителство, докато всички ние не се уверим, че следващите избори няма да се проведат при различни правила, които да не възпроизведат същия този резултат, същия този модел. Обратното, ние трябва да приемем времето на правителството на господин Пламен Орешарски не като някакво визионерско, изключително политическо време, а като техническо време за решаване на конкретни въпроси и за търсене на технически, технологични решения, които чрез избирателният кодекс да доведат до различен резултат. Защото ако вие ми кажете, че сте убеден, че ако хипотетично утре се проведат избори, резултатът от тези избори ще бъде такъв, че всеки един от нашите зрители или тези граждани, които бяха интервюирани, ще се почувства по-добре, аз позволете ми да изразя голямо съмнение към вас. Тоест искам да кажа, че е време да мислим прагматично. И заради това отново заставам на тезата, че ментори в обществото в момента се опитват да подменят необходимостта от прагматизъм и от търсене на конкретни решения на проблемите с някакви мантри по уста: САЩ, Русия, комунизъм, антикомунизъм, Белене, Козлодуй. Просто извинете ме, но това е толкова пещерен модел на мислене, че няма на къде повече. В това време, в което ние живеем в момента, в Австрия търсят решение за коалиционно правителство. В Германия търсят решение за коалиционно правителство. Коалиционната култура означава различни хора да се опитат да се приближат в интересите си. Нямат еднакви интереси, нямат еднакви очаквания, но имат култура, която им позволява да се приближат един към друг. Но вие отдавна твърдите, че думата коалиция в България е мръсна дума. Аз съм изключително голям поддръжник на това да намерим формулата да освежим и да възприемем коалиционната култура и коалиционното поведение по различен начин. Така както в 90-те години в нашето общество думата бизнесмен и бизнес беше синоним на мутренските модели на поведение и беше почти неудобно да надпишеш на една визитна картичка, че тя принадлежи на един бизнесмен. Така сега в политическото пространство думата коалиция заради внушенията, които бившият премиер направи, се счита за нещо неудобно, за някак срамно. А това е единственият възможен модел за нашето общество, за всяка европейска страна, за модерното общество да върви напред. Обаче да погледнем от модерното другата общество е съсловно. Изцяло мисля като вас, но вижте, тази коалиция е наистина мръсна дума, защото стана коалиция между две партии, които са взаимно изключващи се по своите програми. Партията на така наречените националисти „Атака” и партията Движение за права и свободи. Как стана коалиция между тези две партии, макар че Сидеров твърди, че няма нищо общо
и дава само кворума и нищо повече. Това не е, казва той, коалиционна подкрепа. Наистина, как да наричаш тази коалиция чиста, след като са несъвместими понятия в една торба, събрани заедно? А пък да не говорим за БСП. Вчера показахме това видео след големите предизборни обещания за АЕЦ Белене, за контингента в чужбина за плоския данък. Вчера министър Ангел Найденов заяви, че на заседание на кабинета са решили да удължат мандата на контингента след 2014 година в Афганистан. Как да вярваш на тези обещания на тези партии, които в момента, в който трябва да се доберат до властта, са готови на всяка коалиция, колкото и да е мръсна, колкото и да е безпринципна, за да се доберат, да го кажа направо, не до властта, до еврофондовете. Става дума за милиарди, които трябва да се усвоят. Така че вие сте права теоретично, теоретично, но практично на българска почва. Тук е важно да направим една разделителна линия и да кажем така, че коалицията означава ясен политически ангажимент, ясна политическа отговорност за участие в даден процес и в изпълнение на твоята част от договора. Това, което наблюдаваме в момента, е съвсем различен технически модел на взаимодействие. Това не бива да се нарича коалиция, защото това е само продължение на очернянето на смисъла от това да търсиш консенсус, да търсиш сближаване тогава, когато то е трудно. В момента ние имаме някакъв модел на поведение, който е различен, защото от едната страна виждаме, че позицията на партия Атака се изчерпва с това да участва в работата на Народното събрание, а позицията на Движението за права и свободи, което вие споменахте, пък е изцяло в подкрепа на работата на кабинета на господин Орешарски. Така че аз определено виждам разлика в политическият ангажимент, но не бих приела да определяме този тип взаимодействие или политическо състояние на нещата като коалиция, защото ми се иска да видя след едни следващи избори, проведени по различен тип процедура, довели до различен резултат, да видим една ясна коалиция между политически семейства или формации, които застават с лицата си и изпълняват своята част от обществения договор. Това са хубави пожелания, но за германска почва. Да речем, днес научихме, че вече ще има следващите дни коалиция между християн-демократите и социал-демократите. На българска почва езика на омразата е, тази изтъркана дума е толкова силен между леви и десни, така наречени леви и десни, че думата коалиция наистина е неприемлива. По-точната дума в България е, че има сговор. Сговор между три партии в момента за власт и за разпределение на евросубсидиите. Да кажем на нашите зрители, че става дума за милиарди евросубсидии, не става дума за 10, 15, 20 милиона. И този сговор фактически отблъсква хората от изобщо идеята за обединение, национално обединение. Но аз предлагам сега да пуснем телефоните за връзка с нашите зрители, за да чуем и тяхното мнение, тъй като наистина се отива една седмица, която породи доста илюзии, но много от тях бяха потопени и удавени. Видяхте, завърши доста безславно протеста и на студентите, които окупираха университета. Твърде късно освободиха, между другото, университета. Много по-рано ние ги съветвахме да направят това освобождение на университета. Поручиха всъщност една, може би иначе, мила инициатива. Обаче аз съм очуден от поведението на ректора на университета. Знаете ли? Уважаемият професор Илчев в началото на окупацията на студентите излезе с една декларация, май на Академичния съвет, с която подкрепиха окупацията на студентите и разбиране за техните искане. След което вчера, онзи ден на пресконференцията, заяви, че май ще се търси отговорност на тези, които са допуснали административни лица и охранителите. Тук ми се стори малко не особено почтена позиция на ректора. Знаете ли кой е един от най-добрите възможни за нас избори, за да направим следваща крачка напред? Живота по правилата. Избора в полза на правилата, а не на личността. Защото ако следваме правилата и ако те са еднакви за всички, не бива така да се случва и нямаше само Софийския университет да се превърне в това, което се превърна, постепенно в една изкривена картина на един иначе естествен, младежки, може би много така искрен порив за търсене на някакви истини. Лично според мен поведението на професор Илчев е доста безпринципно. Той очевидно се оплаши от тази капитулация на студентите, която беше неизбежна, разбира се, и обърна своето мнение буквално на 180 градуса. И изведнъж се оказа, че байчовците на университета, те са виновни, че са пуснали студентите. Да чуем вас, уважаеми зрители, обаче с едно извинение към вас, тъй като виждате изписан този телефон. Вече дискусионно студио е на ново място, в нова сграда, така че имаме само в момента този телефон. Ако имате желание, обадете се на този телефон. Добър вечер. Ало. Надявам се в понеделник вечер всичко да е наред. Добър вечер, слушам ви, да. Ало. Слушам ви, добър вечер. Добър вечер, вие сте в ефир.
Добър вечер. Да видим какво показва гласуването с СМС. Не виждам СМС е изписан на екрана, може би има някакъв проблем, но той ще се разреши. Или ако не се разреши, това е просто неизбежно. Както разбирам от нашите компютърни специалисти, все още проблема с СМС-а не е решен поради нормални, естествени технически проблеми. Добър вечер. Добър вечер, слушам ви. Добър вечер. Заповядайте, вие сте в ефир, чувате ли ме? Ало? Добър вечер, аз ви чувам много добре, вие чувате ли ме? Добър вечер, господин Енчев. Заповядайте. Добър вечер, слушам ви. Здравейте, чест и почитание към вашето предаване и към вашата личност. Само да кажа, че въобще не ви чувам. Аз ви чувам много добре. Аз не ви чувам в момента. Така не, че ще говоря. Засъднахте много хубава тема с вашата събеседничка. Искам да кажа, че лично според мен коалиция, с която яде партия към сегашния момент няма как да оправи положението в България. Просто на България и трябва едни чисто нови лица в парламента и едно тотално излитане на тези политически шимпанзета, които не трябват последните 24 години. Но лично моето мнение е, че това ще се случи доста трудно и според мен това правителство дори има шансът да оцеля и след европарламентарните избори. Просто разделението в българския народ е толкова голямо, че вие видяхте от анкетата. Аз понеже агитирам за вашата партия, доста от голяма част от моите приятели заради политическата завеса, още взето, вие знаете, т.е. за медийната завеса, която стои още взето към вас, те твърдят, че едва ли сте последните службогонци. Та мисълта е, че в България може би трябва да се случи някакво доста така сериозно събитие и нещо, което наистина да не събуди. Но не съм пак така лош пророк. Нови лица, господине, подмяна на елита зависят от два фактора. От избирателите и от изборната система. Но вие не ме чувате. Да, слушам ви. Мисълта ми е, че на фона на всички протести и на голямата бежанска вълна, която ни съпътства последните няколко месеца, общо взето, както се казва, една такава малка искра и сами си правите извода. Да, благодаря за вашето включване. Имам преди сценария с Косово. Да, сценария с Косово е възможно най-лошия вариант, който може да ни се случи. Прав е зрителя, но аз продължавам да смятам, че ако избирателният закон, както казвате вие, не се промени и то по един наистина демократичен начин, за сега няма такива данни, ако избирателите не проумеят, че трябва да мислят преди да гласуват, а не да съжаляват след като са гласували, т.е. става дума за свободното волеизлияние, обаче с смисъл, а не с емоция и с празни илюзии, нищо няма да се промени. Дори при най-добрия избирателен закон, както ние го искаме, при тази ниска избирателна култура, при това, как да кажа, безотговорно отношение на самите избиратели към собствената им съдба и при този твърд електорат, най-вече при червената партия, а и до някъде и при, да речем, партия ГЕРБ, ако говорим за твърди ядра, нещата са твърде безнадежни. Струва ми се, че твърдите електорати са най-лошото в тази система и най-опасното в тази система, тъй като това са хора, това са социални структури, които не мислят с главите си, а с партийните си книжки. Прав сте и аз отново бих искала да допълня или да дам още една интерпретация на тезата, която вече коментирахме. Изборите веднага ще бъдат най-удобният начин да се произведе подобен или същият резултат, който имаме в момента. Нашето общество, всеки един от нас, всъщност в последните 3-4 месеца, но и в следващите пред нас месеци, има нужда да се обедини около интересите, които са валидни или които са важни за определени групи. И тогава да търси тяхната интерпретация чрез политическият избор. Повярвайте ми, не виждам никакъв смисъл, докато всички ние не сме убедени, че сме стигнали до етапа, в който сме сигурни в прозрачността и в принципността на политическата технология, да искаме тя да се повтаря отново и отново. Ще кажа нещо, което според мен е по-важно като отговор или като възможен избор на
обратната страна на езика на омразата. Ако езика на омразата е някакво състояние на обществото в момента или определени групи просто не могат да комуникират помежду си, идва езика на дипломацията. Вие, господин Енчев, знаете по-добре от всеки друг, че всъщност единственото средство преди войната е езика на дипломацията. На полето на дипломацията всъщност се събират най-противостоящите си, най-непримиримите позиции. Не мога да повярвам, че не е възможно помежду ни да бъде намерена такава близост. Не говоря за еднаквост. И изобщо не е нужно ние да очакваме в някакво социологическо проучване българското общество да се окаже 90 или 100% единно по някаква тема. Това би било изкривено просто. Госпожо Христинова, струва ми се, че вие страдате от голяма доза идеализъм и положителни чувства. Как ще коментирате, като говорим за подобни настроения, изявлението днес на Сергей Станишев в BTV, че реформаторския блок е патерицата на ГЕРБ за връщане във властта? Звучи добре. Обаче няма втората част от това изявление, липсва на Станишев. Ами не е ли Барековата партия проект, патерицата пък на БСП и ДПС за закрепване на властта преди нови избори на това правителство? Всъщност, Станишев каза нещо много вярно, но наполовина. Съгласни ли сте с Станишев и съгласни ли сте с мен, че му липсва втората част от тази теза? До този момент не сме получили никакво сериозно уверение от страна на реформаторския блок, какъв би бил техният избор в коалиционно отношение след едни предстоящи, когато и да са те, избори. Това, което е ясно и от множеството социологически проучвания, и от цялостната така атмосфера в обществото, е, че този мега проект, наречен реформаторски блок, всъщност е лимитиран до едно много скромно представителство, към този момент поне. На всичкото отгоре, той не дава никаква сигурност в всеки един от нас по отношение на факта, че те дори на себе си помежду си не си вярват. Самият факт, че реформаторския блок все още не е в състояние помежду си да изгради такова доверие, че да се представи като единен политически субект, подклажда голяма част от нашите съмнения, ако те не си вярват помежду си, как искат останалите хора да им вярват и как можем ние да интерпретираме заявките, които дават. Да чуем зрителите. Вие сте в ефир, уважаеми зрители. Добър вечер. Добър вечер, слушам ви. Искам да се свърза с господин Енчев. Вече сте в ефир, слушам ви и ви чувам много добре. Значи, господин Енчев, Петър Иванов се обажда от Казанлък. Добър вечер на вас, на вашата гостенка. Добър вечер. Значи, искам да кажа, че крайно време българският народ да разбере, че тези крадци и престъпници, които са в парламента, ограбиха парите на българският народ. Нашите заплати и пенсии. Защо нашите заплати и пенсии са ниски? Виждаме, че с нашите пари те накупиха имоти на своите деца по чужбина. Всеки ден изникват нови кръци. Бисеров откраднал толкова, Еди откраднал толкова. Няма смисъл, приказваме за избори. Какви избори? На утре пак на бюлетините пак ще пише ГЕРБ, БСП, ДПС, същите буклуци. Единственото спасение на българският народ е Велико народно събрание. Да сменим Конституцията, да има силни закони, да може тия престъпници да ги вкараме в затворите. Така българският народ ще тръгне напред. Господине, знаете ли, че едно Велико народно събрание, процедурата, да речем, че днес се реши да има Велико народно събрание, процедурата по избора на Велико народно събрание и продължителността на неговата работа, която изобщо не е лимитирана, то може да остане 2, 3, 4 години или 2-3 месеца, може още повече да задълбочи кризата. Знаете ли за този вариант? Не задълбочи. Единственото спасение е да сменим Конституцията, защото сега Конституцията работи за тях. Виждайте какво става. Днес Цветанов 3 пъти го съдят, утре ТОС. И така продължават делата, безконечно продължават, а българският народ тъне в мизерия. Тук сте прав, съгласен съм. Зрителя и е прав, и не е прав. Аз също бих подкрепила тази теза, защото смятам, че ако в един период от време от около 24-5 години, той е не толкова дълъг, но и достатъчно дълъг, за да може да се оцени работата, качеството на една система, на обществената система, защото Конституцията всъщност предопределя правилата, по които обществената система работи. Ако тя е показала определени несъвършенства, може би е време тя да бъде променена. Вие сте за Велико народно събрание. Но бих казала, че то може и има смисъл да се случи тогава, когато бъде подготвено компетентно. Защото може би нашият зрител така пропуска тази част, че всъщност дневният ред или промяната в Конституцията или работата на едно Велико народно събрание може да бъде и 24 часа. Защото всъщност
То се свиква, за да свърши една точно, конкретно определена дейност. Този твърд А не електорат... в момента да започвате първа да създава държавата. При този твърд електорат и при този сегашен избирателен закон ще се възпроизведе това статукво в Великото народно В събрание. 400 народни и ще ни представители. разкажат играта. Могат да ни разкажат играта и Да. да стоят колкото си искат това Великото народно да, събрание. да. Но това е мое мнение, не мога да греша. Вие сте в ефир. Добър вечер. Добър вечер, слушам ви. Ало? Добър вечер, вие сте. Добър вечер и честито ви ново студио живи и здрави да сте. Да, благодаря. Обажда се един ваш почитател на телевизия СКАТ. И много умолявам телевизия СКАТ от сърце и душа на 9 декември съм осъдил БДЖ-то и много ви моля някой, ако обича, в 1:30 да бъде в апелативен съд град София. Да видите какво дело ще се води срещу БДЖ-то, които се бият толкова с юмруци в гърдите. Да, аз ги осъдих, те направо ме насъдат за втори път. Добре, благодаря. 9 декември ви сте се обаждали друг път. Имаме го предвид. Да чуем следващия или може би да видим като продължение на темата от 2 дни, тема, която я дължим благодарение на 2 фактора. Първият фактор е Хаберлер, турския сайт за новините в България, и благодарение на нашия балкански коментатор Любомир Желев, който внимателно следи турския сайт Хаберлер, тъй като ако чакате Българска телеграфна агенция или Българската държавна телевизия да ви информира за това посещение на турските депутати в България, които вече имаха среща в парламентарната комисия по евроинтеграция, които имаха среща при Зинаида Златанова, те днес, уважаеми зрители, благодарение на турския сайт научихме, са били в главно мюфтийство. Вижте тези кадри. Благодарение на нашите турски колеги знаем всичко това. Главно мюфтийство, 2 турски депутати, единият представител на партията на справедливостта на Реджеп Таип Ердоган, а другият представител на партията наследник на терористичната организация Сивите вълци. Тези 2 депутати днес бяха в главно мюфтийство. Сега ще видите тези кадри. Надявам се, че видеото ще проработи, тъй като... Да, ето заповядайте, вижте. Avrupa Birliği Değişim ve Diyalog Programı kapsamında Както ме информира господин Желев, в момента 2 турски депутати информират главния мюфтия за проведените срещи в София в българския парламент и с вице-премиера Зинаида Златанова изразяват своето задоволство, че получили подкрепа за европейската интеграция на Турция след срещите си в българския парламент. Вие си спомняте, видяхте преди 2 дни това видео, пак благодарение на Хаберлер, срещата им с Младен Червеняков, срещата им в социалната комисия. Наистина, по време на тези срещи от българска страна беше изразена пълна готовност да се съдейства на процеса за евроинтеграцията на Република Турция. Все още в тази новина от Хаберлер не се казва дали е бил повдигнат въпроса за вакъфските имоти в България, за имотите на главното мюфтийство. Знаете, главно мюфтийство води дела в десетки български селища и най-вече в големите градове, като Стара Загора, Карлово, Кюстендил и Ямбол, Враца, за превръщане, да го кажа направо, на културно-исторически паметници в отново действащи джамии. Нямаме информация по този въпрос, поне те не ни информират, но както господин Желев ми сподели преди малко в началото на предаването, малко преди предаването, очевидно турските журналисти или ни гледат, или са се усетили, че не трябва да дават повече от необходимото, поради което няма много информация за това дали е повдигнат този въпрос. Но забележете какво стратегическо мислене. Направиха среща в парламента, когато нямаше нито една камера, нито един журналист и репортер в парламента, тъй като всички бяха пред парламента и пред президентството, където се провеждаха тези фамозни 4 протеста. Днес също, забележете, няма нито една камера на телевизия вътре в главно мюфтийство. Ами чуйте този език. Да не ви се наложи да го учите. Türkiye aslında teknik olarak Avrupa Birliği'ne hazır. Mesele teknik mesele değil, işte siyasi bir takım argümanlar gösteriyorlar. Bunu bizim bu ülkelerde iyi anlatmamız gerekiyor. Достатъчно. Това е новината, продължение на темата. И да чуем вас, уважаеми зрители, вашия коментар за всичко това, което става през тази седмица. През тази седмица, за съжаление го казвам, нашата телевизия, със съжаление го казваме, единствената, която ви информира
за случилото се в Кърджали с изпълнението на плевенския марш, посветен на Осман Паша, окупатор на България. Осман Паша, чийто марш беше изпълнен по време на концерта в неделя вечер в град Кърджали в Културния дом. Концерт организиран и платен от турския генерален консул в Пловдив на българска земя, в българския град Кърджали. Това се случи. Плевен да се готви. Плевен да се готви. Очевидно, Турския симфоничен оркестър към Тракийският университет в Одрин може би ще получи покана за гостуване в Плевен. Добър вечер, вие сте в ефир. Разбира се, говоря с ирония, не ме разбирате буквално. Добър вечер. Добър вечер. Слушам ви, добър вечер. Слушате ли? Да. Чува ли се? Много добре ви чувам, да. Привет от Петрополе. Инженер Христов. Да. Един въпрос имам, който никой до сега не е го задал. Слушам ви. Какъв полезен продукт произвеждат онези 16 евродепутати български, с изключение на нашия представител? Говорите за Слави Бинев. Да. Който действително допринесе и смело... Ами аз предлагам на този въпрос да ви отговори Слави Бинев, като дойде в това студио. Това е най-доброто. Втория въпрос. Ами втория въпрос е най-страшното оръжие, което сега ползват политиците, е дивидият импера. Разделя и владей. Няма по-страшно оръжие. Благодаря. Всичко хубаво. Аз обаче не съм съгласен с зрителя. Те не могат да не разделят, ако ние не искаме. Не, и аз така мисля. По-важното, струва ми се, да кажем така почти в края на нашия разговор, че дори и тази вечер между нас, макар и без сценарий, се виждаше една доза различие в малко повече скептицизъм, изразен от ваша страна в интерпретациите и в коментарите, и може би малко повече оптимизъм в онова, което аз си позволих да споделя. Но вярвам, че именно това е хубавото, че ние с вас можем да говорим за различните ъгли, през които виждаме проблемите, но да ни бъде приятно и да оставаме заедно, не да се сърдим един на друг, не да чертаем разделителни линии. Защото аз отново искам да кажа, че докато, например, нашата академична, научна, интелектуална общност формулира голямата кауза на България, която си заслужава да ни обединява, аз бих искала да видим онези неща, които са важни за всеки един от нас. Туризмът, например, е моята голяма тема и вярвам, че за България туризмът е едно от най-силните оръжия, най-така конкурентно способните ни качества да вървим напред. Туризмът е този, който може да осигури качествен живот за нас, българите. Иска ми се да говорим за образованието, защото, вярвам, ще се съгласите с мен, малко е вероятно ние да създадем прототипите на Кока-Кола или на Мерцедес, но можем да ги управляваме. Имаме силен интелектуален заряд, капацитет. Вижте, световният шахмат се представлява и от български шампиони. Но е важно да кажем, че трябва да си повярваме, че го можем, че го искаме. Затова, ако всеки е наясно със своята сфера на силна мотивация, аз мисля, че това по естествен начин в един момент ще сближи, макар и на пръв поглед, раздалечените в момента позиции в обществото. Нека да обобщя, може да не изглежда много симпатично, но това е истината. Вие, струва ми се, страдате от излишен оптимизъм, докато при мен песимизъм е доста в повече, може би. А това не ни пречи да разговаряме, но аз продължавам да мисля, че картината в момента в България не дава основание за оптимизма, който вие изнасяте в момента. Разбира се, това, че сте позитивна личност, прави ви чест и ви поздравявам, но аз запазвам своя песимизъм, тъй като коментирам на база на фактите. Вижте тази седмица в България какво представляваше българското общество. Тотално разделено и тотално разградено. Не може пред парламента КНСБ да казва на тези протестиращите: ние сме само за социалния протест, а не против правителството, и което още пък по-странно, протестиращите да кажат на синдикатите: не ви искаме социалните искане, ние сме против социалните искане. Това е, бих казал, не само разделение, а примитивизъм. Но ми се иска да кажа, че също толкова доза страдание има и в липсата на оптимизъм, колкото и в наличието на оптимизъм. Оптимизма е просто една нагласа да търсиш решения, дори тогава, когато на пръв поглед не ги виждаш. Иска ми се във всеки един от нас да има една доза повече мотивация и сила, дори когато ни е трудно, да правим следващата стъпка, да не се отказваме от нея. Добре да чуем зрителите дали споделят вашият оптимизъм или моя песимизъм, който аз го наричам рационализъм. Добър вечер, вие сте в ефир, слушам ви.
Заповядайте. Вие ли сте? Вие сте... Добър вечер. Добър вечер, господин Енчев. Заповядайте. Следа вашето предаване Да. и виждам как вие така искате да обедините българския народ, но обединението може да стане единствено в вярата в Господа Исуса Христа. Нека Бог да ви благослови, да се обърнем към Господа и промяната ще дойде. Сигурен съм. А вие сте вероятно духовно лице? Да. Свещеник сте. А в кой край на България? От Тънково съм. Смятате, че духовното може да ни обедини, така ли? Да. Само Исус Христос, нашия Господ, само Исус Христос може да не обедини. Никой друг. Добре, като говорите за Исус Христос, как коментирате? Анонимно разговаряте, никой не знае вашето име и не ви пита. Димитър Станков. Казвам се Димитър Станков от село Тънково. Добре. Как коментирате, вече въпросът ми е на езика, как коментирате визитата и намесата на турската държава в българските работи? Как коментирате неделния концерт с изпълнението в Кърджали на марша на Осман Паша? Това е един духовен проблем. Това е една духовна битка. И без молитва към Господа, това няма да има промяна. Просто с наши сили нищо не може да направим. Само може да постигне по-високо напрежение между хората, но единствено, което трябва да знаем, че властта е дадена от Господа. Той я сваля и Той я дава. Така че, моята молба към вас е да се молим на Господа. Той да промени нещата в България. И ние действително да станем негови частници. А мога да ви задам един въпрос? Да, задайте. Да, библейски властта се получава от Бог, но ако властта не служи на народа, трябва ли, ако Господ не се намеси, ние да мълчим и да чакаме? Не трябва ли ние да вземем в ръцете си съдбата си и да се противопоставим на тази власт, дадена от Бог? Значи имаме право на глас. Да, имаме. Нещо, което е против Библията, което е против библейско, ние не трябва да се съгласяваме с това нещо, естествено. Кой е прав от нас двамата в студиото? Аз с моя песимизъм или госпожа Карастоянова със своят оптимизъм? Вижте какво, господин Ненчев, трябва да бъдем оптимисти. Трябва да бъдем оптимисти, но оптимизъмът ще дойде единствено, пак казвам, когато се обърнем към Господа, защото колкото и се стремим по наши сили, може да дойде една заблуда в нашия живот. Ако останем на тези управляващи места и ние да потънем, да попаднем в тези капани на дявола, който може да изкори, да попаднем към алчност, в беззаконие и така нататък. Така че единственият закон трябва да бъде основан на Библията. А не се ли плащате, че в момента вие проповядвате смирение, което за това заспало гражданско общество е като тежка упойка? Всъщност вие не говорите да бъдем смирени и да чакаме знак или ръката на съдбата. Вижте сега, смирението не означава, че ние не трябва да се казваме нашето, правилните неща. Исус също е смирен. Когато е бил на земята, също е бил смирен. Той не дава примера. Но той винаги изявяваш на хората истината. А истината това е. Исус каза, аз съм пътя, истината и живота. Така че, единствено, с наши сили, ако ние се борим, може да се изсущиме и да се откажем от битката. Но когато се молим към Господа, той ще ни дава сили и правилната посока, за да устояваме в това, което ние искаме да постигнем. Добре, накрая да ви попитам, бунтуващите се, протестиращите се, имат ли вашата подкрепа? Те протестират и се бунтуват против властта, както казахте вие и както твърди Библията, дадена от Бог. Словото Божие ни казва така. Така е. Но Словото Божие казва, че ние трябва да се молим за ниско и високо поставени управници, за да можем да постигнем тих и спокоен живот. Това е. Вие не ми отговорите на въпроса, подкрепяте ли или не протестиращите, които се бунтуват, дори не спазват правилата на масовите протести и протестират против правителството, тъй като смятат, че властта, дадена от Бог, не ги задоволява. Вие с тях ли сте или смятате, че те не са прави, да не кажа против тях? Не съм против тях. Но... Но не сте с тях. Не съм против тях, но мисля, че няма да има голям резултат, защото ето ние 24 години ходим в една заблуда, без вярата в Бога. Сменяме партии, сменяме правителства и в края на края ще затъваме. Така че моята молба е към вас, вашето предаване, вашата телевизия, да дават повече библейски ясноти на хората, какво трябва да направим според Библията и така, трябва да се борим. Един последен въпрос. Бихте ли ми казали каква е разликата между смирение и примирение? Между смирение да приемаме съдбата и примирение да приемаме, да речем, управляващите. Къде е разграничителната разлика между смирението християнското и, бих казал, волското примирение?
Да, слушам ви. Ами не, вижте сега, за примирение ние не можем да се примирим с неправилните неща. И не трябва да ги приемаме, нали? Да. Но смирението, казвам, пак ще повторя, смирението е повечето от когато човек, как да кажа, държа на правите неща, на правилните неща. Това е смирението. Ние не трябва, пак казвам, не означава, че ние не трябва да си казваме нашето мнение. Но пак така, трябва да се водим по Библията единствено по нея. Каквото казва Библията, това да се водим. Това е закона. Това е единствено най-правилният закон. Да се примирим ли с тази власт, ако не можем да я свалим? Да се примирим ли с нея? Ами, вижте, когато ние се обърнем, господин Енчев, когато ние се обърнем към Господа, Бог ще ни даде начин, ще ни покаже правилен път, по който тази власт трябва да бъде свалена. Защото като гледам по телевизията какво става, нали, толкова млади хора страдат, там ги бият, за това, че те имат право да изразят, защото те са недоволни. Един човек, когато е доволен, той няма да протестира, не. Но мисълта ми, че колко много млади хора пострадаха от това, че тая власт с наши сили няма да може да се борим. Няма да може да падне, ако Бог не е решил, нали? Ако не е Бог решил. Така че нека се молим, Господа даде мъдрост как да постъпваме в такива ситуации. И последен въпрос. Приемате ли Ботевата теза, че лозето иска мотика, а не молитва? Изобщо, как гледате на Христо Ботев и неговата революционна поезия? Той е атеист. Как гледате на Христо Ботев? Да. Значи, лозето не иска само молитва, той иска... Това е революционна теза, по-скоро. За вас Ботев наистина ли е кумир? Вижте, господин Енчев, изслушам за вас. Значи, тук имате един лоза, който не съм много съгласен с него. И, както казва Хайтов, изсървем ли България, изсървали сме всичко. Това не е много правилно, защото България не е дадена от Господа. По-правилното е да гледаме на Господа, да изсървем Господ Исус. Изсървем Исус, тогава губим всичко. Разбирате ли? Да, но ако наистина изтървем България, натам отиват нещата, изтърваваме и вярата. Ако ние се молим Бог да пази България... Не ми отговорите на въпроса за Христо Ботев. Църквата приема ли Христо Ботев? Ами как да го приема? Христо Ботев е един човек. Да, но той е революционер, атеист. Като историк, да, като история. Да. И последен въпрос. Кога ще канонизирате Васил Левски? Защо не предлагате канонизацията на дякона? Ние не можем да канонизираме хора, господин Енчев. Да. Всички, които вярваме в Бога, ние сме Него синове и дъщери, така че по-добре е да се обърнем към Исуса, да следваме Него и Той ще ни води в... Вие на всеки въпрос ми отговаряте с препратка към Исус. А не трябва ли... Той е главният. Той е главният. Добре, благодаря за вашето включване. Да, благодаря ви. Той е път и истината и живота. Трябва да го помните това. Благодаря за вашето включване. Приятна вечер. Разговор е светски, макар че тезата на нашия събеседник не е светска. Не се ли проповядва примирение и смирение със съдбата по този начин? С риск да бъде обвинен в... Това е просто още една възможна интерпретация на живота, който имаме. Ние чухме толкова много, толкова различни позиции и всеки беше прав за себе си. И всичко това, като че ли ни връща към началото на нашият разговор, това е едно съсловно общество на много култури, на много различни по вид нагласи, очаквания, мечти, разбирания за живота. И позволете ми само за секунди да си позволя да използвам една перефраза от вашата книга, която по друг повод вие сте казали нещо в много по-широк план за федералните държави и модела, по който те работят. Но аз бих искала да използвам тази идея като перефраза, че нормалното развитие е немислимо без установяване на демократичен баланс между политическите, културните и икономическите интереси на различните съсловия или части. Демократичен баланс, нормално развитие и разлики, които трябва някакси да се преодолеят. Ако ние приемем, че в българското общество няма да има една единствена вярна теза, ако ние приемем, че в българското общество няма да има една единствена правда и сякаш всички останали да бъдат грешни, тогава трябва да приемем, че баланса е онази платформа, онази основа, на която трябва да намерим обаче едно много важно уточнение. Тази теза, която изнасям, имам предвид федералната държава, вече бивша федерална държава, покойна федерална държава Югославия, съставена от 5 етноса, 4 религии и да не кажа още колко езика. Хареса ми докато говорим, в търсене на баланса, за да бъдат нормални отношенията в едно
различно по характер общество, трябва да търсим баланса. Тук съм съгласен с вас. Дай Боже България да не стане никога федерална държава и да не се пишат за нея трудове, дисертации, научни изследвания за една бивша държава. Благодаря за вашето гостуване, госпожо Карастоянова. Благодаря за вашето внимание, уважаеми зрители. Имахме лек технически проблем, напълно разбираем с СМС-а, който ви предложи да гласувате, но ще ви го предложим в понеделник и той ще гласи отново: ще оцелее ли до евроизборите през май 2014 година правителството на Пламен Орешарски? Въпрос провокиран от развитието на протестните действия през тази седмица. Приятна вечер. Бъдете утре с Стефан Солаков, дискусионен форум. До понеделник вечер в дискусионно студио.